имам син Фаикса, казва Милкуя. На 26-й до зелного година. Много интересно казва, че имаш сина, но син. Син ли го казва? Син, син. Син. А, имам син. Един син имам. Един син. Там он да пеят всеко. Където булката, там и те. На тиквата как ви казва? Тиква. Пак са ти.